И какво става тук? Аз съм SVG, просто тук при мен е Скрич БГ или Влади Процка, щете му викайте. И днес ще правим клип за мистериозната горичка. Братко, че инсталирам телефона, така че ми роя канал. Няма да е Скрич TV, няма да е Скрич БГ, а ще бъде Скрич TV. Брат, може просто отново да си влезеш в канала, ако си помниш паролите. Защото е чуждо името. Да, така сега докато стигнем по-страшната част, ще сложа на пауза. И стигнахме първата страшна част на горичката, за която се смята, че е обитана от духове или някакви такива простотийки. Влади просто знае повече за тия простотийки. Да, защото младото последно съм виждал един мъртъв човек като мъртъв, като зомби приличаш. Само забравих на къде ходихме. Ние не щехме да изследваме нещо чуждо. Дет не сме ходили. Ако щеш да кривнем по някаква друга по-пряка пътечка. Ами щехме да изследваме друга пътечка. Ето тук е минато. Да. Тук не на пауза. Да. И така хора, минахме през някои местенца и продължаваме. Знаете, но там е гати гастелацията. Има борова горичка. Сега няма да минаваме откъдето. Някоя по-прека пътечка ще намерим. Не, че вчера на връщане я открихме. Добре, аз спирам за сега моята първа част. Ма то беше много кратка, така че... Дай двамата снимаме. И така хора, това е боровата горичка. За нея какви легенди има? Имаше майските ще работи. Някои викат боровото гробище. Защо гробище? Защото там се измирали колко ли не хора. А деца? Не деца, а юноши, защото ние сме си юноши. Добре. Аз съм Скрич TV, така ще ми изказвам киното, сега ще ги... SVG Proc. Викайте ми Сашо. Да. Та хора, от моя канал да ви кажа само... викайте ми Сашо. И оттам нататък понякога в представянето ще казвам аз съм Сашо. Там, да, толкова да тръгваме там. Добре. Добре, Но там е по-опасно обаче. О, да. Турам на пауза. А като чуеме нещо като заусмях, ще го пусна пак. В момент тук започват гасталаците. Като минем някои гасталаци, ще се върне. Хора, виждате тук аз съм си с каскадьорско яке и ще си го мина без проблем. Само да сложа на пауза. Така хора, през първото нещо. Добре, че съм с каскадьорско яке и продължавам. И така хора, вижте през какво минахме. Тук следва още нещо. Добре, че съм с каскадьорско яке. Хора, вижте през какво минах. Просто минай като танк, аз вече така ще правя. Добре, че... Гледай тук какво има. О, дали еш на майка ти путката, баси майката. Добре. Тук Сашо обаче по-добре. Хайде, каскадьорче, задръж, моля те. И турам отново на пауза. И така хора, продължаваме. Бех се спънал на едно такова, но се оправих. И така. Ти ще ашав ли си? Давай. Ние сме от качалки, давай! Добре, турам на пауза. Ние сме абсолютно от качалки. Минахме чак престои. Ето към малко се спанах. И така продължаваме напред. И така отново се запех, ама се оправих. Между другото, яко... Добре, ма иначе. Та докато бях на пауза, яко изпсувах. Турам на пауза отново. Хора, минахме през Проканатската гора. Но... натам има влак, искаш ли да си направим едно от опасните селфита, за които не чете класната в часа на класа?
О, там има бежански лагер, не се плаши на тия бягащи. Що те бягат от лошо, но при наши да е по-лошо. Излезнахме от прокълнатата гора, натам има един влак. Хайде си направим едно от опасните селфита, за които госпожата ни чете в часа на гласа. Да, отново прокълната гора! Добренка гора, Влади просто се сече за брат си. И единствения готин път е през другата прокълната гора. Междувременно слагам на първото реве. Бегай! Че ни е път, майка! И бегам от прокълнатото магаре, юпи! Сега вече се превърна в вълчи вой. Оттам ни погнаха песове, баси майката. Хора, знаех си, че ще има бягане в тази част. И чао!